Здравейте с Public Speaking ден пореден. Тук съм си приготвил малко пилешко сега. Да си го подправя, да си го сготвя. Днескашната ми тема на разговор е да си приготвяте повече домашна храна, понеже винаги става по-вкусно, а отделно на това е инвестиция във вас самите, да може да си готвите по-често, да може да се изхранвате, да може да правите правилен избор и така нататък. Защото в днешно време е важно да си купуваме качествена храна. Пилешкото не винаги е качествено, но за това трябва да изберем по-добри източниците и така нататък. Това беше от днеска. Чао и аз вкусявам пилешкото.